господа, аз съм Славилна. Това е следващия вълнуващ епизод. Да, имам благодаря на Микинала с къща. Ще видите една чудесна къща. Просто така съм свикнала от нея. Вчера започнах да я правя на 2 етажа, толкова е голяма. Сега ще започнем от начало. Извинявайте за това. Какво? Точно сега ли? Много се вълнува. Точно днес ли? Кажи ми, Бог, точно днес ли? Точно сега ли? Точно... Как ме обясняваш? Как да си бях направила къщулката по този Бог? Така, първо беше това. Айде бе. После беше това. Парите ми, златите ми пари. Това. Отначало всичко трябваше да направя. Това ме вълнуваше мене. Тук цял ден ще стоя, първо да заспиваме, че е късно. Да не забравяме. Вижте, си имам, ученица си имам. Той беше малко като го осинових. И ето тук. И ето тук са ми двете кончета. Не знам къде е другото. Явно се е убил. И после някъде е отишъл. Не знам и аз. Ще започна от начало. Ето го него. Къщата ми. Там не го гледайте, там го бъл. Да го нацункаш. Да го нацунка човек, нали? Започваме с къщата ми. Тук си слагаме дръжки. Например, аз имам ето розови са. Тук ми е дивана, където гледам телевизия. Давай, череп! Тук имам такова. Тук ми е масата, тук седя аз, там брат ми, тук баща ми и там майка ми. После тук се пазя. Само развалям тук нещата. Това е големия ми двор с плакчета и... Кравата как е тук? Нека. Нека пък да е тук. Ще ражда тук и винаги ще ми е тук. Добре, това е картинената част, ако идват кръци. Много съм хитра. Извинете ми. В стаята си не забелязах още една дупка. Супер. Това беше картинената част. Това е стаята на... Не знам. На някой си. После ме направя. Тук е моята стая. Ето вече я показах. Знаех си, че нещо пропусна. 11 от тези. 35 от тези. И листите. От 4 минути снимам. И това е моят роден дом. Благодаря, че гледате. И до... Обратно.
И до виждане.